доста голяма отговорност е да заместиш един толкова добър политик и гражданин на Ямбол, господин Анастасов. Благодаря на избирателите, че ми дадоха тази възможност, въпреки че остават 6 или 7 месеца, това няма значение, да представя нашия район отговорно и достойно в рамките на моите възможности. Аз съм икономист по професия. Занимавала съм се от 15 години в сферата на данъчното облагане и счетоводните консултации. Силна съм, разбира се, в областта на финансите, в еврофондовете. Това е моята специалност. Сега в Народното събрание съм член на постоянната комисия по земеделие и гори. Няколко неща, които искам да ви кажа, които ние направихме през този период от време за новия факултет. Освен, че със съвместни усилия успяхме да убедим Министерството на образованието и последствие Министерски съвет за създаването на факултета, ние успяхме да направим така, че държавата в лицето на Министерството на образованието да отпусне средства, за да започнем поетапни ремонти в този факултет. Към настоящия момент успяхме да извършим частичен ремонт на сградата на физкултурния салон на факултета. Изцяло отвънка тя беше санирана, подменена до грамата, направен изцяло покрива. Надявам се, че в скоро време ще зарадваме отново и студентите, и преподавателите в факултета и ще успеем да осигурим средства и за самото ремонтиране на плувния басейн, който се намира вътре. Много скоро ще зарадваме пак студентите с нов автомобил, който ще бъде отпуснат от Министерството на финансите и който е много необходим за тяхната практика. Знаете, че в нашия факултет е единственото място в България, където се обучават инструктори за обучение на водачите на моторни превозни средства, така че той също е много необходим. Насочваме също така и нашите усилия към студентското общежитие, което за съжаление през годините е изоставено и за нормалното му функциониране също ще трябват доста средства. Тази магистрала е предпоставка за реални инвестиции в нашата област с изграждането на бензиностанции, заведения за хранене и така нататък, които реално ще бъдат ангажирани хора от областта, ще бъдат осигурени работни места. Така, по наша съвсем груба преценка, съгласно предвид инвестиционните намерения, които са направили някои вериги бензиностанции и заведения за бързо хранене, може би над 500 работни места ще бъдат осигурени само за нашата на територията на магистралата, която минава на територията на област Ямбол. Бюджет 2013, основната му приоритет и това е политиката на фискална стабилност. Или т.е. запазването на макроикономическата и финансова стабилност и запазване на даже намаление по данни на Министерство на финансите на дефицита от нормалния за Евросъюза 2,9 до 1,3 по прогнози по прогнозирания брутен вътрешен продукт. Втория по-важен акцент в бюджета, това е, че се фокусира на сектори, които се насърчават. Започнала е всъщност политиката от последните 3 години и продължава това да са областта на инфраструктурата, образованието и здравеопазването. Нов акцент, трети в бюджет 2013, е увеличаване и подпомагане на така наречената социална бедност, или имаме тук няколко акцента, увеличаване на минималната работна заплата от 290 на 310 лева и от 1 април 2013 година увеличение на пенсиите с 9,3%.